Привет на всички. Я да видим сега. Заповядайте. Здравейте. О, здравейте. Много ми е приятно. Трябва да пуснеш звука. Да. Здравей, Ани. Здрасти, Марги. Лиляна, здравей, Лиляна, и ти. Здравейте. Здравейте. Къде? От Петрушка ли ви покани? Или Марги? Кой? Петрушка. Добре, супер. Петрушка, как си? Чуваш ли ме? Добре ли се чува, между другото? Аз те чувам, но тя сигурно не те чува. Ами, би трябвало да чува, защото микрофончето всичко е окей. Чувам. Здравейте на всички. Да, чувам ли се? Чуваш се, да. Добре, радвам се. Ако искате да изчакаме още 2 минутки някъде до 35 и да действаме. Добре. Добре. Чуваш се, виждаш се, красива си. Кой? Ти? Нали ме видя днес, колко съм красива? Точно. Да, не изглеждаш мака, така като много добре ослабнала, да. Колко кила свали? До 2,5 и 3. Ако въобще нещо може да се види така, не знам. Защото съм на телефона, на компютъра. Ето, успях да сваля и коремче малко. Браво. И супер. Малко в бедрата. И общо като килограми. Той, аз да ти кажа, обикновено толкова някъде около 2 до 3 кг повече никога не съм сваляла, в интерес на истината. Ама то, като няма човек много излишни килограми, то най-много се изхвърля водата, което е най-така важното от цялата работа, защото общо взето задържаме много вода и като сме подпухнали, си мислим, че сме много дебели. Тя коремчето е свалила. Коремчето го няма въобще. Него го е свалила. Браво на теб. И наистина изглежда много добре. Ама, Пепи, защо нещо не си говориш? Какъв е този твой микрофон? Говориш нещо, нищо не се чува. Телефона, аз не съм на компютъра, защото не успях да се включа от компютъра. Не знам защо. От време на време се чуваме гласа, от време на време не. Включено е всичко, не знам. Добре, супер. Ами вижте, ако искате, давайте да започваме, за да може да свършим на време, защото аз съм сигурна, че всеки си има някакви ангажименти. Все пак сме работен ден и най-вероятно всеки има някакви ангажименти. Така, сега ще шерна екрана, за да може да започнем да действаме. Тук сме всички участници в ляво. Като дойде време Петрушка да говори, ще те пинна най-отгоре, за да може да се виждаш. И така, започваме сега презентацията. Ние миналата седмица направихме една такава презентация и мисля, че много добре се получи, така ми се струва. Оказва се, че Петрушка точно в този момент вече прави Clean 9 и решихме така, импулсивно решихме, когато тя приключи, направо да се видиме тук. И така, сега само една секундичка, сега себе си ще сложа най-отгоре, а пък след това ще сложиме Пепи. И така, привет! Лиляна, приятно ми е, с теб не се познаваме, аз съм Ани Пенчева, не знам дали... Как не се познаваме? Познаваме се на три презентации, бяхме заедно, да, в заведението, което беше Тогарът. Здравей, да, много ми е приятно. Ти където беше с сина си? Или не, с дъщеря си? Не, самичка бях. Добре, ако... Няма значение. Ако решиш после, може да те видим на живо. Ами не мога да се намеря това къде да го включа, не мога да намеря камерата къде.
А не съм и много за гледане, защото аз в момента съм с COVID и не съм много за гледане. Така че няма нужда. Как се чувстваш? Добре ли си? Ами, вече съм по-добре, да. Супер. Радвам се много. Може после, ако има време, да споделиш. Ами да ти кажа на тебе, тази програма много добре ще ти подейства, като приключиш с COVID-а, защото най-вероятно си пила или пиеш някакви антибиотици, лекарства и кой знае там какви други работи, които са... Антибиотици, но тия всичките, които са нашите неща, ги пия, плюс още няколко. И се чувствам добре за сега, доволна. Какво пиеш от нашите неща на бързичко, сподели на бързичко? Пия витамин С-то. Алоето, фърста, си пръскам в носа и в гърлото. И какво беше още така? От алоето пих малко, в началото имах, сега нямам и съм го приключила, не съм си поръчала сега. Сега ще поръчвам тая седмица. Утре, може би. Ще го поръчам. И Клин 9 си го направих без диска. Изчистих се от всякъде, като с вируса се изчистих чудесно, без други неща. Ами аз така съм чувала, че така действа малко разхлабващо този вирус и... Да, непрекъснато ти се гади, ти се повръща и всичко, което има, отива по дяволи. Излиза от тебе всъщност. То по принцип някой път имам чувството, че тези неща са полезни за организма. Нали? Необходими, точно. Прекалено вече претоварен и като че ли природата си оказва влияние и сама си казва, да го преболедувам. Организма сам си знае. На мене ми се е случило да съм страшно изморена, примерно, и седнали на тъгъдък, и най-накрая вземе да вътрешне нещо, да легна цял ден, нали, туката, да си почина и да се наспа. Викаме, то човек. Точно от това имах нужда, нали? Да, то лошо така. И аз май точно от това имах нужда и се случиха нещата. Ами, пожелаваме ти много бързо да се съвземеш. После, ако искаш, ще се чуем да ти препоръчаме и някои от нашите продукти, за да се съвземеш по-бързичко. Но 9 определено ще ти подейства добре, така че ако си така навита да го пробваш, да го... Правила ли си до сега Клин 9? Не съм правила. Супер. Не съм правила. Витамин B12 е малко в моя организъм и ми трябва, но няма такова нещо в нашата фирма. Ами, знаеш ли, можеш да си го набавиш, най-вече го има в Daily, така че в Forever Daily има много витамин B12. С него, да. Иначе, по принцип, има B12 Forever, но просто в България не го внася, защото според някакви разпоредби от 1954 година, които още не са променени, е в много голямо количество. Така, няма проблем, може да си го намериш в Арги, го има също така, в Кардио здраве също така го има B12, така че има откъде да си го вземеш. И така, ще говорим след това. И сега давайте да минаваме по същество, за да може да свършиме на време. И така, виждате на какво сме подложени. Току-що си говорихме кой колко е изтормозен, колко е измъчен. Ходим на работа ежедневно. Имаме много забързан начин на живот, особено ние, които сме в по-големите градове. Нали, хората, които са по селата, те не че на тях не им е напрегнато, но по принцип, според мен, те живеят много по-спокойно, защото така, това, което живота им предлага, те си го взимат излизат навънка и си го взимат. А ние трябва да работиме нещо друго, за да можем да си купим това, което те си го взимат от двора. Нали, съгласни сте, че храната е много важно нещо в нашия живот и е много важно с какво се храним? Да. Така че това, което всъщност ние правим е на тъгъдък, напрегнат живот, даже в някои случаи дори нямаме време да се нахраним, нямаме време или пък си купуваме някакви полуфабрикати, или примерно сега един обяд в центъра на София, поне 10 лева хубав обяд, което, нали, разбираш, че ти трябва поне 3-4 хиляди лева да ти е заплатата, за да можеш да си позволиш да хапнеш качествено нещо такова, и повечето хора си купуват някакви така не толкова качествени храни. Въздуха, който дишаме, за съжаление, всичко, с което включително се мажем и с което покриваме тялото си, включително и това, което ползваме в къщи, всичко това, препаратите, които употребяваме, всичко това влияе върху нас. Ние не го усещаме веднага, то за съжаление рефлектира в
с времето и го разбираме с времето нататъка. Нямаме възможност да спортуваме. Спортът е изключително важен. Спортът е едно от нещата, които задължително трябва да си го сложим в на ежедневните ангажименти, или ако нямаме възможност да спортуваме, поне да ходим бързичко няколко километра, ако можем поне 4-5 км на ден, да намираме начини да минаваме по разни маршрути, с които да се движим, защото движението в организма всъщност засилва метаболитните процеси и по този начин се засилва обмяната на веществата и по този начин нашият организъм се чувства добре. Когато няма движение, няма и съответно метаболизма се забавя. Какво всъщност представляват токсините? Повечето, предполагам, сте чували чували сме всички какво са токсините. Въпросът е, че ние си мислиме, че това при нас няма да дойде. Обаче как ни се отразява? Чувстваме се подпухнали, сутрин като станеш си подут, например, или пък изобщо се чувстваш един такъв целия подут, болите стомах, болите корем, изобщо токсините по принцип действат също така и на някои метаболитни процеси, проблеми с кожата се появяват, даже хормонални проблеми се появяват. Изобщо, когато започнат някакви неща да се случват с нашето тяло, първия сигнал е нещо сме се позадръстили с вредни вещества и затова ние винаги препоръчваме някакво прочистване. Естествено, ние препоръчваме прочистването, което Forever предлага, или прочистващата система програма Clean 9. Иначе хората най-различни прочистващи програми правят. Не знам вие дали сте правили. Аз съм пробвала веднъж, опитах тази житната диета с лимец, разбира се, или там какво беше, че точно гледах по луната, по това ти, по онова ти и направо не се чувствах още на обяд, нали, спочнах я сутринта, на обяд вече ми се виеше зверски свят, защото нищо не бях яла и се чувствах ужасно. Затова препоръчвам на всеки Clean 9, тъй като по времето на Clean 9, когато го правиш, изобщо не се чувстваш зле, не ти се вие свят, не се чувстваш отслабнал, буквално казано, и отслабнал имам предвид да се чувстваш, нали, така зле, отпаднал е точната дума. И заради това винаги препоръчвам Clean 9 на всеки, особено аз за пръв път, когато го пробвах, това беше преди много години, тъй като сутрин, ако не ям, например, на мене ми се вие свят и падам, нали, почвам да залитам и да припадам. И заради това доста време ми трябваше, за да се навия изобщо да пробвам тая програма. И един ден си казах, сега аз няма как, трябва да я пробвам. Гледам всички другите фърчат, отслабнали, лицето чисто, изобщо, и викам, не, трябва да го пробвам. И бях изключително изненадана, че всъщност изобщо нито ми се виеше свят, нито ми се ядеше, защото самата програма е изключително добре конструирана и много добре направена. Най-важното от всичко всъщност е, че тя изхвърля токсините от нашия организъм. Как разбираме? Когато започнем да се прибираме в сантиметри, буквално казано, защото виждате, че повечето хора как разбират, че са напълняли, или в килограмите, или започват да им отесняват дрехите. Някой път обаче отесняването на дрехите може да бъде свързано не само с затлъстяване, може да бъде свързано и с буквално казано неправилно задържане на вода в организма, т.е. не се изхвърля задържаната вода, което е метаболитен проблем, да го наречем. Просто има някакво нарушаване на минералите в нашия организъм. Знаете, че натрия и калия точно за това действат. Ако ни липсват, може да задържаме вода и всъщност задържането на вода ни прави едни такива подпухнали, не се чувстваме добре. Да не говорим, че самото напълняване е свързано, нали, с неправилното хранене, така както говорихме, а пък и цялото това нещо и затлъстяването всъщност влияе върху сърдечно-съдовата система, защото сърцето е един орган, който, когато ние не се храним правилно, се задръстват, буквално казано, артериите, кръвоносните съдове с вредни вещества, ето с такива токсини или с разни наслагвания, холестерол, и при това положение сърцето започва да работи по
некачествено, затруднява се и по този начин първо ние не се чувстваме добре, защото това ни е най-важният орган в нашето тяло. Знаете, че ако го няма сърцето, няма изпомпване на кръв, няма обратно връщане, нали, на кръвта и циркулацията всъщност е нарушена. Не стига кръв до всички органи, така и по този начин се нарушават много функции в нашия организъм. Затова най-правилното нещо е изобщо, ако имаме някакви излишни килограми, най-хубавият начин е ние да ги премахнем, защото така по този начин ще улесним работата на нашия организъм, така както сме създадени всъщност, без всичките тези допълнителни, които си добавяме в живота, хубави неща, които вредят на нашето тяло. И какво ще направим, ако ако решим, нали, да направим тази програма 9-дневна? Тя наистина е решение, защото в край на краищата това е един най-обикновен режим на хранене 9-дневен, който обаче, започнем ли го, той ни буквално казано ни дава старт на един нов етап от нашия живот. Той ни започва да ни насочва, буквално казано, какво да правим, с какво да се храним, на какво да обърнем внимание, колко да се движим, колкото повече, колко по-малко калории има. И най-хубавото от всичко е, че през цялото време ние сме в изключителна енергия. Много сме ентусиазирани, защото основният продукт, който се съдържа, това е растението алоe вера, а то е един изключително хранителен природен феномен, който директно храни нашата клетка и ние може стомаха ни да е празен, но всъщност нашето тяло е нахранено. Клетката е нахранена и ние това го усещаме. Forever са добавили, разбира се, и в този пакет, освен напитките от алоe вера, които са изключително основното изчистващо средство, което изчиства нашия стомашно-чревен тракт, изчиства най-вече дебелото черво, изчиства, регулира цялата перисталтика, регулира и нашата имунна система. Изобщо има едно благотворно действие върху изобщо цялото здраве комплексно. Forever са добавили хранителни добавки, които хранителни добавки имат свойството да засилят метаболитните процеси за тези 9 дни в нашия организъм, да потиснат нашия глад към сладкото и да ни мотивират наистина за движение, за енергия, да ограничим по-така вредните, да кажем, по-тлъстото, вредните мазнини, да започнем да разсъждаваме и да мислим по някакъв по-различен начин. Има и една книжчица, която книжка е много така полезна, вътре с много интересни неща. Пише, аз се надявам, че Петрушка после ще сподели с нас какво е попълнила и какво има в книжчицата нейната, защото програмата си върви с 1 сантиметърче, за да се премерим. Много е важно, между другото, да си вземем размерите предварително, когато започнем програмата и накрая, защото не може да си представите какви уникални резултати има. Аз лично в началото никога не го правих, обаче в този път от всичките, които го направих, бях изключително изненадана, защото бях свалила 7 см от талията си и 7 см от обиколката на ханша. Аз не можех да повярвам, честно казано. Реших, викам, аз нещо не съм си взела сигурно правилно размерите първия път в началото, но се оказа, че и други хора имат такива добри резултати. И така, защо Forever използват алоето? Ами защото алоето, както вече ви казах, това е едно растение, което е изключително природосъобразно въздейства върху нашия организъм. То е известно от векове, че е много полезно за кожата, но последните 50-60 години има много научни изследвания, които доказват, че така както е полезно за кожата, така е полезно всъщност, ако го приемаме и вътрешно. Виждате какво богато съдържание на витамини, минерали, аминокиселини, храносмилателни ензими, болкоуспокояващи, антрахиноните, също така сапонините, които имат противовъзпалително действие, лигнина, който дава най-хубавото проводящо действие, което за това е много хубаво това растение за кожата, защото когато се намажем с него, то на 20 минути вече е стигнало до най-долната подкожна тъкан, там където са колагеновите и еластиновите влакна. Един изключителен
природен феномен, който е изключително известен, че, както вече казах, е полезен за кожата. Но точно по същия начин, както действа за кожата, създава условие за създаването на нови клетки в нашата кожа, спира кървенето, има противовъзпалително действие. По същия начин действие на нашия организъм. Т.е. приемайки го, пиейки го ние вътрешно, ние, буквално казано, изчистваме тялото си, даваме му много, много полезни вещества, защото съгласете се, че храната не може да ни даде всичките тези минерали и всичките тези витамини, да не говорим и за полизахаридите. Почти ензими няма, защото преработваме храната, ако сме суровоядци, разбира се, там вече има много ензими, но повечето ензими, те отиват заедно с термичната обработка на плодовете и на зеленчуците, които ги съдържат основно. Като цяло може да кажем, че алоето има антибактериално, противовъзпалително, противогъбичково действие за нашия организъм, ако го приеме вътрешно. Модулира нашата имунна система, защото съдържа един захар, който се казва ацеманан, полизахарид. Този полизахарид ацеманан, той има свойството да модулира нашата имунна система и наистина да дава страшно много на нашия организъм, не само за имунната ни система. Повечето хора знаят, че алоето е много полезно при храносмилането. Много хора всъщност са доволни, защото ако са имали някакви стомашни проблеми, когато са започнали да пият алое, започват да се регулират и изхождането, започват вече да ги нямат тия гърмящи, бълбукащи черва и така нататък. С това е известно алоето, нали, най-вече за стомаха, но всъщност то помага за страшно много други неща и най-много дава енергия, защото когато се изчисти нашият организъм, когато тези аминокиселини, които буквално казано идват наготово в нашето тяло, и нашето тяло си запазва енергията, която губи при преработката на храната, за да получи тези аминокиселини, и заради това ние се чувстваме с много енергия и се чувстваме наистина много добре. Изключително качествени продукти компанията предлага. Много е важно наистина да знаем какво слагаме в устата си, защото все пак е важно това, нали, съгласни сте с мен. Има международни сертификати, този, който виждате тук, ето този, който е на Международен научен съвет по алое, независима международна организация, която наистина гарантира за високото качество на алоето, което се съдържа в съответния продукт. Forever притежава този сертификат от години. Също така кашер, еврейски сертификат за качество, халал, който е ислямски сертификат за качество, чиста храна. Знаете, че хората от арабската общност имат по-специфичен начин на хранене. Продуктите, за които днес ще говорим, също така са без глутен, за вегани са подходящи или за вегетарианци. И не на последно място, компанията Forever Living Products е от 2001 година в България. Виждате вече 20 години почти и е пълноправен член на Българската асоциация за директни продажби. Тоест, ние знаеме, че си купуваме неща от наистина един качествен производител, от една компания, която е изключително законово присъстваща изобщо в държавата и можем да бъдем спокойни за това. И сега, ванилия или шоколад, Петрушка? Чувам ли се? Аз избрах шоколад. Чувам ли се? Сега те слагам да говориш, добавям те най-отгоре. Да, добре. Чакай сега да видим дали ще стане. Пинна. Виждаме я. Скри се. Чакайте момент. Нали те скри се. Чакай, аз трябва да се махна. Един момент. Айде, Пепи, ти си да те чуеме сега. Малко светлинка да вкараш, да ни разкажеш защо, какво избра. Знаеш, на мен ми е интересно, защото ние с тебе се познаваме от доста време, а пък изненадах се, че онзи ден, като си говорихме миналата седмица, ти каза, аз съм го започнал Clean 9 сега, защото до сега не съм го правила. И мен ми беше интересно, толкова време вече си в Forever и си ползвала всичко това, защо чак сега реши? Да кажа, и аз не знам защо чак сега реших. Значи в един момент, аз години наред, всъщност от една година насам, аз просто си бях намислила, че трябва да го направя този Clean 9, но така и не взех решение.
Миналия месец си го купих към края и той се стоеше тук в стаята и същата тая въпросна сутрин много ме боляха имплантите, защото предишния ден бях ходила, той непрекъснато, нали, бяха и упойки. И аз както си бях легнала, в един момент викам, не ставам и започвам клин 9 нещата. Трябва по някакъв начин да ги оправя. Това беше решението, разбираш ли? Да. И само след няма и половин час аз станах, отворих пакета, той си отлежаваше. Дойде му времето. Дойде му времето, просто взех решението, разбираш ли? Аз и това го бях решила, купих го, но още не бях напълно решила, защото се притеснявах, че наистина, викам, аз няма да издържа, сигурно толкова ще гладувам, ако ми се завие свят, какво ще правя? Направо ще се провала. Значи мога да кажа, абсолютно, тя и Маргарита през всичките тия дни ме виждаше, няма гладуване. Значи няма никакво гладуване. Чувстваш се наистина перфектно, чувстваш се енергичен, жизнен, разходки, гимнастика вкъщи, на стадиона също. Хоро. Като бях, понеже там не мога да правя да изразходвам енергия, там играех хоро. Значи включвах си музика, като няма влаки, си играех по 20, по 30 минути, си играех хоро. Така че това беше спортуването и гимнастиката. Бях се изкарала на телефона всъщност упражненията и си правих всеки ден, като мога тук, близо по половин час. Чувате ли ме? Да, чуваме много добре. То има и приложение. Я разкажи, лесно ли се работи с приложението? Да, значи ето я книжката. Всъщност аз започнах клин 9 на 16 и 11. Даже да съм си запишала и часа 9:30. И много лесно. Значи, защото аз легнах уж малко да почина, но в един момент скочих, взех книжката, отворих, записах датата, записах часа, отворих пакета и започнах. В 9:30 всъщност започнах клин 9. И наистина лесно, защото тя много помага. Значи, абсолютно всичко има описано от първия до 9-тия ден и човек с нея може да си помага. Има и храни, нали, примерни вече от 3-тия ден, като заменяш един обяд или вечеря, нали, в зависимост от това какво ти избираш. Много е лесно и много е удобно. Даже аз съм си записала, нали, на първия ден мерките, които са ми, нали, ханша 100, като, значи, ханша съм намалила с 2 см и половина. Нали? След това бедрата са ми, като съм започнала 51 на 48, като я приключих програмата. Пръстите, както казваш, ти не знам дали правилно ги измерих, те си останаха едни и същи, но аз не съм правила във фитнес чак такива натоварвания, разбираш. Теглото 2,5 кг някъде съм свалила, 62 кг бях като започнах, 59 и някъде към и половина завърших програмата. Гърдите съм ги намалила 3 см. Талията на колко ми е била? 80 на 77, значи 3 см съм свалила. Да, от талията, бицепсите 1 см. Спазва ли строго всичко, както е по книжката? Абсолютно всичко строго спазвах. Чакай, че ми падна. Само ми падна, да. Значи аз всеки ден, тя книжката си беше горе при мене и всеки ден аз я отварях и абсолютно всичко, като първите 2 не съм яла, 2 дни не съм яла абсолютно нищо. Кажи какво съдържа пакета и първите 2 дни какво правише ти и следващите 7 дни какво прави. Да. Значи, твой пакет какво съдържа? Твой пакет? Мой пакет е с шоколад. Шейка шоколад, 2 бутилки чисто алой го взех аз от край време си го харесвам чистото алой. Нали, пия и фридъм и такова, но с чисто го взех. Може да избираш, нали така? Да, избрах си с чистото. Шейка беше шоколад, съдържа гарциния вътре на таблетки, терм, Forever Term таблетки и 9 пакетчета Forever Fibri. Това съдържа целият клин 9 пакет, като първите 2 дни, значи абсолютно нищо не се яде като храна, плюс това, което е дадено, нали, като свободни храни, нещо малко зеленчук или плод, аз почти нищо, първите 2 дни почти нищо от тези неща не съм яла, нито плодове, нито зеленчуци. Ма ядеше ли ти се? Не. Ти си, то просто си заситен. Първия, втория ден особено, аз имах много повече енергия, отколкото
Преди това, преди да почна Clean 9, разбираш ли? Да, защото първия ден си изпила 1 литър алоe, за това. То дава много енергия. Първите 2 дни трябва да изпиеш 1 литър алоe, като на първите 2 дни на закуска се взимат 2 таблетки гарциния, изчаква се 30 минутки, пиеш 120 мл алоe. Нали, съответно, за дни трябва да приемеш около 8 чаши от 250 мл вода. Това е близо литър и 800, 2 литра. Аз дори изпивах повече понякога, защото просто ти се понякога пие вода. След алоето, като изпиеш, след алоето се изчаква също 30 минути и след това чак се и приемат фибрите. Просто фибрите не трябва да се смесват, нали, с алоето, трябва да се изчака малко, за да не се повлияят, нали, от пиенето на алоето и да унищожат всъщност някои от хранителните вещества. След това, след закуската, правих всъщност упражненията. Като взех тези неща. Ма ти можеш и клякане, примерно между 12 и 1 час. Ами да, си изкарах на телефона цялата програма и си отварям, примерно, за начинаещи. Той имаше такова загряване, след това има упражнения, които може ги изпълнявах всичките и като се изборя съответно, но горе-долу. Не, значи после имаш междинна закуска. Ако, примерно, малко усетиш глад, тогава разтваряш вече фибрите, едно пакетче в 250 мл вода. Това е за закуската и междинната. След това на обяд, вече след 13:30, отново 2 капсулки гарциния. Пак изчаквам 30 минути, пиейки 250 мл вода, 120 мл алоe. След това вече, след алоето, тогава вече разтваряш шейка. Една мерителна лъжичка. Аз го разтварях, бях си купила, първия ден беше бадево мляко, обезмаслено, моя мъж ми беше купил. След това си купих с кокос. Просто се поглезих тези 9 дни с различно млеко, обезмаслено, прясно. И последния ден, мисля, че ми свърши млекото и си го разтворих последния ден шейка в кисело млеко, нискомаслено. И аз кисело мляко го обичам. Така, но просто го карах наистина както е по книжката, нали, обезмаслено. След шейка, то като хапнеш шейка, то просто се засищаш и не ти се яде. След шейка вече взимаш една таблетка Forever Term. За вечеря, почти до вечеря, примерно пиех вода, за да мога да си набавя водата. И много е важно да се пие вода през цялото време, да. Да. Тя и ти помага да изпълниш токсините също така. И желателно, аз първите 2 дни си бях вкъщи, защото той си ходи много по-често на тоалетна, нали, да, по малка нужда. И първите 2 дни почивах след работа и си бях вкъщи и си тичах в тоалетната непрекъснато. За вечеря вече има пак 2 капсулки гарциния, изчаква се 30 минутки пак, пиеш още 120 мл алоe и след това преди лягане пиеш пак вода след алоето. И преди лягане изпиваш още една чаша 250 мл. Значи първите 2 дни се пият 4 пъти алоe, а пък следващите 7 дни пиеш само сутрин се пиеше, така ли беше? Поведнъж на ден, да, това е за първите 2 дни, а вече и за вече другите... от 3-я до 9-я ден добавяш едно хранене, освен шейка, като закусваш сутрин и вечер шейк. Сутрин и на обяд ядеш шейк, а пък вечер добавиш едно хранене. Да, или пък на обяд, може да ги замениш на обяд. Да. Едно хранене от книжката, примерно, за деня имаш колко калории, нали? Било пилешко месо, било свинско котра, филе, риба, един картоф, примерно, за деня, салата зелена, аз много ядех зелена салата, имаш право на домат, на краставица, броколи, можеш през също да ядеш, зеле, една малка ябълка. Много са нещата, които можеш да добавиш, нали. И то всъщност като хапнеш това ядене и салатата, плюс всичките други неща, които от 3-я до 9-я ден, нали, пак взимаш гарциния, но вече тогава е по 120 мл алоe на ден, намаляваш го и за 9 дни 2 бутилки алоe всъщност си ги изпил. И наистина не усещаш през другото време. Ако малко гладнея бадеми, купувах си сурови бадеми, можеш да си взимаш
краставица също можеш, зеле казах, от плодовете едно киви, зелен лук, прас лук, друго каквото. Просто в книжката... Насърчава се суровоядството, това е, защото виж, суровоядството съдържа, плодовете съдържат и зеленчуците много ензими, които подпомагат и изчистването, и фибри съдържат и така. Чудесно. Чувстваш се много добре, много се радвам. Нещо друго искаш ли да ни споделиш? Значи, препоръчвам на всеки просто да не се притеснява, да не се страхува. Ако наистина има желание да вземе решението и да си поръча Клин 9, ако има въпроси, може наистина да се свържи с мене. Наистина е много добре, просто се чувстваш като прероден. Тя Маргарита беше покрай мене, видяме. Значи, имаш чувство, че ако тръгнеш сега, няма спирка, няма да се измориш, разбираш ли? Имаш енергия, имаш сили. Да. Ето днеска, аз вече 2 дни ли от как го свърших. Значи, започнах да ям, нали, по-малко. Сутринта си направих, имах от шейк още малко, направих си един шейк. На обяд хапнах малко, но то ти се яде примерно и салата. Това, което съм го спазвала през всичките тези 9 дни, организмът ти го иска пак така, разбираш ли? Да, точно така. Затова казваме, че се поставя основата на един нов начин на живот, буквално казано. И на мен най-кое ми е най-хубаво, че ми се прибира корема и ми хлътва. Защото като не го пълниш и не преяждаш, и, нали, защото иначе сме много лакоми ние хората, и като си сити, като не са ти толкова лакоми очичките, и се чувстваш много добре. Просто през тия 9 дни дори не ми се беше прияло и сладко, разбираш ли? С нощи бях разчупила малко шоколад. Значи аз го гледам, но той не ми се дояжда, самия шоколад. Повече ми се ядат плодове, зеленчуци, такива неща, вода. Примерно това, което съм го правила през тези 9 дни, значи като че ли организма сам си иска това, което разбираш ли? Е необходимо. Да, просто много е хубава програмата и не съжалявам и пак ще я направя след няколко месеца на пролет, просто дали след Нова година за пролетта. За пролетно и есенно време. Аз не знам дали ще имаме време да ви разкажа по-конкретно. Искате ли да набързичко да ви разкажа за всеки един от продуктите, които са вътре? Накратко. Да, накратко може би. Съвсем накратко избирате от чисто алое, боровинка или праскови. Основното свойство му е да изчиства червата и да стимулира и подпомага обмяната на веществата, така че това е за нас най-важно и засилва метаболитните процеси. Шейкът пък, той е с аминота и много вкусен шейк. Важно е да знаем, че в него има много висококачествен соев изолат. Това са соеви протеини от много високо качество и те буквално казано ни хранят много качествено. И заради това с този шейк ние можем не само да отслабваме, можем и да напълняваме, да ако сменяме примерно между храненето да добавим по едно хранене, или пък може да отслабваме дори само от шейка, ако на мястото на едно основно хранене ние си хапаме от шейка. Чудесен продукт, много вкусен, за закуска също така става, много вкусен и много приятен. Гърцинята, това е едно растение, което гърциния камбоджа, ако сте чували, то пък всъщност вътре съдържа едни киселини, които възпрепятстват превръщането на въглехидратите в мазнини. Това му е основното свойство и разбира се стимулира изгарянето на мазнините също така. Естествено потиска апетита, защото съдържа хромпиколинат вътре, а пък хрома има естественото свойство да намалява нашия глад към сладко. Така че хора, които имат такъв проблем, могат спокойно да се възползват от този продукт, тъй като се намаляват и доста добре нивата на кръвната захар. Това е един продукт, който е наистина подходящ и за хора, които са диабетици. Forever Turn това пък е един страхотен продукт, който съдържа всичките тия тониците, които са зелен чай, зелено кафе, гуарана, включително и витамини, виждате от групата Б и С, дава страшно много енергия и подпомага вътрешното изгаряне на мазнините. От този продукт има само 2 таблетки на ден. До 5 часа трябва да сме приели втората, защото ако пием след това, няма да пием цяла нощ. Наистина, страшно много енергия дава. Фибрите пък ни осигуряват 5 грама от тези фибри. Наистина ни засищат по-задълго,
Буквално казано, мазнините полепат по тях и директно се изхвърлят от организма. Много добре регулира перисталтиката и поради тази причина е добър и за имунната ни система. Има, както каза Петрушка, най-различни рецепти, с които можем да си подпомогнем в книжката. Има и приложение също така. Тя каза какво е правила първите 2 дни, след това от 3 до 9, няма да повтарям. Имате изключително много възможности, с които може наистина да си доставите голям кеф, докато правите тази програма и не се чувствате, разбира се, ограничени по никакъв начин. Дали се спортува, също така хората задават този въпрос често. Нали? Въпросът е, ще гладувам ли и ще спортувам ли? Това са обикновено двата въпроса, които задават хората. Това са едни движения, които ние имаме нужда от тях ежедневно. И това е една програма, която идва да ни научи на по-динамичен начин на живот, на движение, което всъщност движението е здраве, знаете. Така че може да изберете от различни спортове, които са с ниско и средно натоварване. И така, това са едни мои резултати, тук съм включила в програмата. Виждате, че не са някакви вау резултатите, обаче пък си личи как са се прибрали тук бричовете ми, на мене това ми е, нали, проблема. И доста добре се е прибрал и корема, тия тук ги няма отстрани много тлъстинките. Най-вече, когато един човек изкара тази програма, му личи много му личи на лицето, защото става едно чисто лице, тъй като се изчистват дебелото черво и оттам знаете, че пък дебелото черво, когато е замърсено, това рефлектира върху нашата кожа. Затова, нали, ако имаме някакви кожни проблеми, най-добре е да си направим един клин TV. Има резултат, в повечето случаи има резултати. Ако вече не е това, значи може да има някакъв хормонален проблем и така. Следващата стъпка е Fit 15, това е пак същите продукти, обаче вече за 15 дни подбрани правилно и вече тук се набляга най-вече на спорта. От тук нататък започваме да надграждаме. Тоест тези 9 дни на нас са ни началото, започваме настройваме си организма, правиме едно почистване и след това продължаваме да действаме, ако имаме цел да отслабваме или ако имаме цел да трупваме мускулна маса. Така че има какво да ни даде Forever и то е едни програми, които са направени наистина от най-добрите специалисти в тази област, инструктори, спортисти, лекоатлети, както и специалисти по здравословно хранене. Изобщо едни чудесни продукти, които получаваме в един страхотен пакет. Няма нужда да ходиме на всякакви други там да ни правят някакви хранителни режими, защото нищо от това, което ние консумираме, няма да ни навреди. Напротив, ще ни направи едно наистина качествено изчистване. И така, как да се поръчаме, вече знаеме между другото, програмата с отстъпка може да се ползва, ако си направим една регистрация, която е безплатна. Между другото, този пакет вече е в стартовия пакет, който компанията от 1 ноември ни предлага. И много изгодно можете да започнете или собствен бизнес с този пакет, или просто да станете един наистина изключително клиент на много добра отстъпка и да си ползвате продуктите с 30%, така че това е един вариант, който наистина го препоръчвам на всеки. Разбира се, тези, които гледаме в момента и тук участваме, тези, които биха искали да научат повече информация, свържете се с този човек, който ви покани да гледате нашата среща, да бъдете тук, да участвате или пък да гледате видеото, защото сега ще направя и едно видео от тази наша среща. Така че свържете се с човека и си задайте въпросите. Той ще ви обясни най-подробно какво и как трябва да се направи. Ако имате въпроси, може да се свържете, разбира се, и с мен. Разбира се, ще съдействам. И така, много благодаря за вниманието, защото сега мисля да приключим. Още не са ни изхвърлили. Ще видим какво е положението. Така или иначе. Благодаря на всички за вниманието. И ние, Ани, благодариме.